Добро утро! Епизод номер 372 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Боян Петров и темата за тази сутрин е бездействащи хора и изтощени менеджери. Няма нищо чудно в това, че в един екип може да има едновременно хем бездействащи хора и в същото време изтощени менеджери. Ако сте от тази група ръководители на екипи, които правят непрекъснато много неща, дори едновременно правят много неща, вратата им е винаги отворена, който влезе, винаги му обръщате внимание, подкрепяте хората. Тогава, когато някой от вашия екип не могат да се разберат директно или буквално дори не си говорят, винаги ходите и слушвате едната страна, другата страна, търсите и по някакъв начин строите мостове между различните лагери във вашия, а също така и в другите екипи. Нон-стоп правите нещо, което естествено води в един момент до изтощене и в същото време обаче имате хора, които чакат нещо да им се каже, чакат нещо да им се одобри, да им се одобри най-вероятно от вас, нали, вие да го потвърдите, вие да кажете да, така че да го пуснат нататък. Ако сте от този тип ръководители, спрете с обвиненията към другите хора. Всъщност в този подкаст ще ви подкрепя да се замислите и да си изясните, може би, начина по който общувате с хората, така наречените бездействащи хора във вашия екип, които всъщност може въобще да не са бездействащи, но вие да ги възприемате като такива, просто защото действията, които имат, не са в унисон или в съзвучие с общите цели. Какво вам предвид? Те не са бездействащи, защото, примерно, си говорят с другите колеги, нали, неща, които не са по работа, по цял ден са във Facebook. Тоест, те не бездействат, нали, не седат да гледат в една точка в тавана. Действат, само че действията им не са в съзвучие с вашите общи цели. Естествено, това означава, че вие трябва да направите нещо. Те отразяват някакво бездействие, ваше лично бездействие като ръководител на екип по отношение на тях. Какво имам предвид? Ами вие проявявате бездействие по отношение на това да не прекарвате достатъчно време индивидуално, да изслушате тези хора, да чуете всъщност какво искат и най-вече не просто пасивно да общувате с тях, а да промените малко комуникацията си. Тук идва нещо, което мисля, че ще ви бъде много полезно. Да промените пасивните си въпроси с активни, в резултат на което на първо място ще увластите хората, те от едни бездействащи, чакащи, надяващи се, ще се превърнат в хора, които почват малко повече да мислят, малко повече усещат отговорността върху собствените си рамене и съответно предприемат някакви действия. А пък при вас, когато това нещо се случи, просто ще имате малко повече време вместо дублиране на работа и непрекъснато сондиране, правене на совалки между различните лагери в екипите или в вашия собствен екип и това непрекъснато строение на мостове го заместите и хората сами почнат да строят мостове и сами намират начин да могат да работят заедно. Какво имам предвид конкретно? Ще ви дам конкретен пример за нали, да започнете малко да промените нещо от себе си, така че да предизвика промяна, положителна промяна в тях. Ами на първо място, първото нещо, което трябва да промените, е желанието да бъдете харесани на всяка цена. И страхът ви от това някой да каже, че не сте екипен играч, нали, то страх да си го отработите, да го възприемете, да го прегърнете, защото не може отклик. Всъщност това е една от причини, генезиса за вашето изтощение, тогава когато казвате да на всичко и на всеки. Това е скритото, може би, неосъзнато желание да се харесате и да бъдете екипен играч. Тоест, вие си мислите, че го правите заради другите хора, за да могат те да си свършат работата. Но ако направите малко един по-дълбок анализ, ще разберете, че всъщност това е един ваш голям недостатък, да се опитвате да се харесате на всички. Което всъщност е недостатък само когато е в повече. Нали? Всяко едно желание човек да бъде полезен, да бъде прият от другите, всъщност е полезно. Но когато е в повече, именно то води до претоварване и изтощение. Така че вашето изтощение е благодарение на вашето желание да бъдете харесани, а не на това, че хората около вас бездействат. Какво конкретно може да направите? Нека вече за четвърти път казвам думата конкретно. По отношение на това да промените нещо в себе си, освен на гласата. Първо вижте, вие взимате отговорността. И другото, ще ви дам конкретен пример за пасивен, разликата между пасивен и активен въпрос.
Провеждате екипна среща и в края на срещата пасивен въпрос е: имаш ли яснота какво се очаква от теб и твоя екип? Тоест искате някакво валидиране за разбирането на хората или на някой менеджер, който репортва към вас, дали всичко му е станало ясно. И той казва: не, не ми стана ясно. И седи и чака на някой да му го обясни. И защото не му е станало ясно, съответно той няма да предприеме никакви действия, защото е свикнал, нали, когато нещо не му е ясно, вместо да каже, че не е ясно и проактивно да си свърши работата, свикнал е, че, нали, някой ще забележи бездействието му и ще отиде, едва ли нещо го задържи, ще го държи за ръката, ама клоните е ясно, ама с кому ти помогна и всичките тези неща, които са кръци на времето в вашия работен календар. Вместо този пасивен въпрос, имаш ли яснота какво се очаква от теб, по-смислен е въпросът или активен е този. Направи ли всичко възможно да имаш яснота какво се очаква от теб? И какво се случва тук в този случай? Направи ли всичко възможно, за да имаш яснота? И той като няма яснота, всъщност какво прави този въпрос? Той провокира дали този човек е отдаден на това да получи яснота, и ако няма, да направи всичко възможно, да пита, да иска разяснение, да си запише някакви въпроси и след това да пита дали директно вас или втори, трети, пети човека. Виждате ли колко е голяма разликата, и ще ги повтори двата въпроса. Първия: имаш ли яснота какво се очаква от теб и твой екип? И той като каже нямам, и това предполага, че вие още повече работа ви се създава, още повече трябва да обяснявате още, или да повтаряте в най-вероятния случай. Но ако обратно, вместо този пасивен, зададете активен въпрос, а именно: направи ли всичко възможно, за да имаш яснота? И този човек може да си каже: еми не, аз всъщност, нали, бях малко разсеян по време на срещата. Мислех, че няма да отделиме внимание за това, което ме интересува, и затова не слушах. Ами аз по време на срещата всъщност писах много успешен имейл и всякакви такива други глупости почват да излизат. Значи, как да ти бъде ясно тогава, когато ти не си направил всичко възможно, за да получиш тази яснота още по време, когато сме говорили заедно? И виждате ли какво се случва? В първия случай, когато задавате пасивния въпрос, имаш ли яснота, той ще каже: не, айде, още повече работа от вас се изисква, за да му разяснявате. А пък също време той си пише по телефона или си изпраща имейли в срещата, и как да му стане ясно, като той само физически присъства в нея? Нека да ви дам и друг пример за пасивен въпрос. Колко си мотивиран от работата си по този проект, който работиш в момента? Пълен пасивен въпрос. Колко си мотивиран? Все едно, не съм много мотивиран. Ама той може не е мотивиран заради това, че има съпротивление от ключовите заинтересовани лица, има неразбиране от клиента, има забавяне от доставчици, и това води до неговата демотивация. И той човек се е просто демотивиран и чака менеджер му да дойде да го масажира и да го пита: колко си мотивиран, как да ти увеличи мотивацията? И менеджерите, които имат тази нагласа да повишават мотивацията на хората, нали, те да повишат нечия друга мотивация, естествено, че ще има до бърнаут. Но корена на това желание ти да увеличиш мотивацията на някой друг е в това, че искаш да бъдеш харесан, приет и възприят като екипен играч. Това е истината. Или за вас може да бъде нещо друго. Какъв е по-добър въпрос? Активен вместо този пасивен. Значи пасивният по отношение на мотивацията беше: колко си мотивиран от работа си по този проект? И нали, той като ви каже защо не е мотивиран, нали, какво трудно ще среща, едва ли не очаква вие да му ги разрешите. Активният въпрос е: направи ли всичко възможно да си максимално мотивиран по работата си в този проект? Ще го повторя още един път, защото наистина, ако вникнете в дълбочина в тази разлика между активни и пасивни въпроси, всъщност ще отключите отговорността, тази латентна проактивност, която има в хората ви, и ще ви се освободи много време, което не означава ли просто да пък вие да бездействате, не, просто означава да върнете отговорността там, където принадлежи. И повтарям въпроса: направи ли всичко възможно да си максимално мотивиран по работата си в този проект? И оттам почва истинския разговор. Ти направи ли всичко възможно? Или какво още имаш да направиш, за да си максимално мотивиран? Нали? Няма аз да те мотивирам,
да се обаждаш на ключовите си заинтересовани лица или да се разправя с доставчикът, който закъснява, или пък да си изискаш ясно послание, ясно задание, ясна техническа документация от клиента ти, който не ти я дава. Нали, няма аз да ти го свърши това нещо и ти да ми кажеш, че си немотивиран, защото не получаваш съдействие. Но направили всичко възможно да си максимално мотивиран, това означава точно давате сила на човека да се замисли и да погледне в повечето случаи колко много не е свършил. И колко много, какво широко поле има за действие по отношение на собствената си мотивация. И това от една страна естествено има работата ще тръгне много по-лесно и в момента в който провеждате, дори ако щете с 10 души от вашия екип, такива разговори, в които вместо да ходите да им събирате проблемите, да почвате да им ги решавате, ги провокирате към размисъл. С това направили всичко възможно да си максимално мотивиран, направили всичко възможно този клиент да е максимално удовлетворен, направили всичко възможно да предвидиш това закъснение на този доставчик, който 3 пъти преди те е закъснял, а сега нямаш причина да се надяваш, че ще свърши или ще дойде на време. И така нататък, и така нататък. В момента, в който промените нещо у себе си, почти автоматично променяте екипа си. Но няма да промените екипа си, той няма да стане по-проактивен, нито по-действащ, само като ги обвинявате, че бездействат. И с това нещо искам да затворя този подкаст епизод. 100% поемаме отговорност. Ако имате бездействащи хора, те са бездействащи заради вас. Вие нещо не сте свършили както трябва. И в същото време те бездействието води до мрънкане, до търсене на проблеми, които не са буквално не са до измисля, до креативирането на някакви нови проблеми, които буквално не съществуват. Но то ще е заради вас. Така че с това затварям 372 епизод. Бездействащи хора и изтощени мениджъри и ви каня да видите какво може да направите, по какъв начин да използвате новите активни въпроси, които ви споделих, така че едновременно да засилите проактивността на хората си и също време да имате малко повече време, което имате малко повече време и за почивка, и за балансиране между дневните задачи, да се върне и желанието ви за работа. С това завършвам днешния епизод. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!